Здравейте, аз съм Рост, а днес ще ви покажа този Барби празличен календар с 5 професии. Този календар е за Коледа, с дните от 1 до 24 декември, но тъй като го казвам през май, може просто да смятате, че е от 1 до 24 май, тъй като 24 май е денят на българската писменост и култура. Ето как изглежда отзад, тук показва всяка една професия и тук в малко балонче какво съдържа тя, или пък ако искате можете да го махнете и да виждате само какви са професиите без различните аксесуари, ако искате например да го скриете в тайна. Не знам дали това го има в България, честно казано, но мисля, че магазинът, от който го купих, вкарва чуждестранни стоки. Извинете ако гласът ми гъгне, просто съм малко болен. Нека започваме. Първото нещо, с което идва този календар, е, разбира се, Барби. Ето как изглежда Барби. Тя е доста сладичка като основен модел, обаче има стави в ръцете си. Идва с това боди в синьо и краката й обаче няма сгъвка в коляното. Прозорче номер 2 идва с обувки на балерина. Прозорче номер 3 е... това е на балерината полата. Как изглежда балерината? Да, явно се събират професиите. Ето какво идва с номер 4. Тази корона, която прича на короната на Барби Мерлия. Ето как изглежда Барби. Балерината, тя е завършена. Ето голяма нейна снимка. Ето малка нейна снимка. Така, махам тези неща, за да сложа следващият костюм. Номер 5 идва с полата, която е на скиорката. Ето как изглежда тя в лилаво е. С един слой тюл, имам предвид, тя е като почти гола. Номер 6, точно върху главата на Барби. Кънките за лед. Май за първи път имам кукла Барби с кънки за лед. Номер 7. Това е трофей. Ето как изглежда, много е сладичък и мъничък. А номер 8 е тази розова рокличка, кекарка от тук. Всъщност е с ластик вместо с лепенки и изглежда малко странно, защото продължава по целият шеф. Ето така. Безпроблемното не е, защото ме мързи да изсваля бодито. Ето го номер 9. Това е тази престилка. Следващата професия, която е Барби ветеринар. Ето го номер 10. Получаваме вече трети чифт обувки. Малко зле седят. Дали не ги слагам грешно? Не, пак седа зле. Номер 11. Има нещо дълго. Стетоскопа на Барби. Та, той не се движи на никъде. Номер 12. Ето го. Книжка за водене на бележки. Има си и дръжка, за да го държи. Номер 13. О, това е кученцето, което трябва да преглежда. Ето как изглежда то. О, много е сладко, това май е хъски. Има си розова каишка. Номер 14, май го виждам тук. Паничка за кученцето. Номер 15. О, малко имаме на следващата професия. За кекчета формички. Така, махнах си дрехите на куклата, за да е готова за следващата професия. Номер 16. Огромна шапка за готвене. Барби е готова да бъде готвач. Номер 17. Чиника в синьо с розови сладчици. Значи в едната ръка държи готовото, в другата готовленията. Странно, че идва с... Това за кекчета, изведнъж се появяват корабийки от някъде. Номер 18. След дъжка чука. След като опекла вече всичко си слага престилка, защо не? Номер 19. Сълчилца. Шкиорката Барби. Уи!
Номер 20 е точно на корема на Барби. О, това е следващият туалет. Ето как изглежда Барби в скиорския си туалет. Доста яко. Много ми харесва матерата. Разтегаема е. И така още 4 дни. 21. Ето как изглеждат бутушите. Големи са сравнение с прилетналият ти гъщеризон. 22. О, това е нещо голямо. Щеките за ските. 23. От каската, с която да се пази да не се удари. 24. Последният ден. Това вече трябва да се скрите. Ей, готова е! Уи! Това беше календарът. Цели 24 дни. До Коледа или до друг празник, който е на 24 в месеца. И като бонус, показвам още един коледен календар, който имам може би от преди 2 години, но това е само аксесуари без кукла. Също така има и списание. Тъй като не ми се отваряше всяка вратичка по-отделно, аз просто го отворих ето така. И той идва с ето тези малки аксесуари, като гумички, 1, 2, 3, значка, това пухче, което може да си сложиш на телефона. Идва също с малки животинки, храна, тази чанта за кукла, химикалка в розово. И ето това списание на Барби, което е на английски. Доколкото забелязах, което е странно, имам чувството, че може би английските списания идват с много повече загадки, някакви страници за отцветяване, отколкото с истории като комикси или просто истории, които са написани. Изглежда сладко. Надявам се този клип да ви е харесал и ако е било така, може да последвате каналът ми за още повече клипове. Също така вече ме последвайте и в TikTok, където качвам клипове почти всеки ден.